Аз се казвам Даниел Георгиев, на 18 години съм. Уча в столична гимназия. И така, общо взето. Накратко казвам. Какъв беше това проблем? Значи, моят проблем беше с наднорменото тегло и просто не се понасях. Бях много дебел. По рождение ли беше така? Не. По принцип, като по-малък бях слаб, но като станах по-голям вече започнах да ям много пържено месо, всякакви неща. Пържено, да, олио, пържени картофки, месо и започнах постепенно да не дебелям, да трупам кила. За 18 годишен горе-долу колко килограма беше? За 18 годишен горе-долу бях 90 кила. В крайна сметка, какво те мотивира да се опиташ да свалиш теглото си? Мотивираме това, че хората ми се подиграваха. Значи, моите съученици ме отблъскваха. Най-вече, момичета обиждаха ме, че съм дебел. Те приятелите, си. Даже имаше случаи, когато ми викаха, че съм гнусен някакъв ман. Нещо по отношение на спорта. Ти по-рано ми сподели, че преди да започнем записа, че спорта също почна да се спортуваш, не само, защото ти бе изключително трудно, в смисъл усилия, много усилия за никакъв ефект и когато спреш, пак връщаш в старото тегло. Вярно ли е това? В смисъл, разкажи ни за това нещо. Значи аз, честно казано, ме мързеше да тренирам, само си хапвах така стабилничко, докато накрая не ми омръзна самите подигравки и така общо взето. И най-накрая реших, че трябва да направя нещо по въпроса. Значи спорта не е действал? Спорта не е действал, просто мързливо момче. Излиза ли си да тичаш, примерно да се затичаш така? Много рядко, да ти кажа честно. Много рядко заради теглото, защото ти е било трудно? Заради теглото, да, много рядко така да се затичам. Най-вече тичам да си купа, примерно, пица или дюнер. И в крайна сметка, как стигна до фигурин? До фигурин стигнах, значи просто един ден ми хрумна, че това не може така да продължава. Че просто аз съм нормално такова, гледам моите приятели хубаво тяло има. Спортуват, хварят се в училище, аз примерно бях на фитнес. Свалят мацки, гледам как мацките ми се лепат. Едва ли не, и аз реших, че трябва да направя нещо по въпроса. И просто така реших да погледам в интернет какво се предлага, В един момент попаднах на един сайт. Figurata.com се казва сайта. И там предлагаха един чай. Чай за отслабване. Фигурин, да. Точно този чай стана въпрос. Добре, значи първият месец, как почва да консумираш, как се движиха нещата? Първият месец, като започнах да го консумираш, успоредно с това реших, че трябва да направя нещо по въпроса и да се хвана с някакъв спорт, примерно тичане, фитнес, аз с това вече се занимавам, хода повече на фитнес и тичам навънка, всяка сутрин ставам рано и преди да тръгна за училище, тичам. В момента си все още в процес на слабане, между другото. Още съм в процес на слабане, да. Значи първият месец колко си свалил? Значи първият месец свалих 2 кг. А втория? Втория месец вече 8 кг, защото той организъм свикна с този чай и просто нещата започнаха бързо да се развиват. Така, че се консумира доста вода. Да, водата също имаше ефект, защото това все пак, като пие човек повече вода и не му седе толкова. Метаболизъм се увеличава. Да, точно така, точно. Някаква диета да си спазва по-специална? По-специална диета не. Някакви храни, примерно там пържено, сладко, такива работи. Всъщност не го отказах това наистина. Имам предвид, хапвах си, дюнерче, пица, но не е чак толкова много, както преди. Намалил съм количество, да. По-малко ядене и повече, тренировки. Бягане, всяка сутрин ставане, гимнастика, тичане и така нататък. Всъщност някакви странични ефекти отрицателни да има? Не, аз съм нямал. Сега като се замислям, нямаше ефект, не. Просто той е като най-обикновен човек, просто го пиеш и това е. Положителни? Положителни, освен че отслабнах,
Друго... Нещо по-така, по-жизнено, се чувстваш по-енергичен. Ами да, значи усетих, че като започнах да го пия този чай, се чувствам така някакси по-свеж. А преди като само си хапвах и си таковах... Да, пред телевизора. Компютъра. Както казано, coach potato. Айде. Така да го кажа, телевизия, такова, нещо такова отпуснато мързливо. Обаче, както започнах да го пия този чай, наистина така се чувствах по-жизнерадостен и наистина отвътре ми идваше да тичам навънка да тренирам, да. Отвътре ми идваше просто е така. Даже се случва някой път в 11 часа вечерта да излизам навънка и да тичам. 11 часа майка ми викаше тогава, че съм самот. Между другото, аз поне с тебе така съм комуникирал преди време. Да. Нали, случайно сме си говорили, аз не си не забелязах секундната промяна в вкуса. Как реагираха ученици? Забелязаха ли всъщност промяната в тебе? Ами да, забелязах ли, понеже нали, аз имам и ваканция. По време на ваканция имам много време нали, за тренировки, за тичане, защото ваканцията нали, си е ваканция. Един месец. Зимата на фитнес всъщност. Моля? Зимата всъщност на фитнес. Зимата, да. На фитнес, да, точно за зимата, да. За зимата ваканция на фитнес, тичане, както ти казах. Да, също това тичане предполагам навънка на студена си тича, сигурно за да говори за мен. Напротив, на студена тича. На студена просто аз си не студена време повече да почти тичам, колкото летото. Ти нормален ли си да тичаш? Сега... в класа ти момичета нещо, някакви коментари имаш ли? Момичета просто останаха удивени от промяната ми. Защото те просто ме знаеха като някакво кюфте. Ами дебелани... Има да някакви такива, които са. Те поинтересуваха ли се как за кратко време си ги свали тях? Ами да, поинтересувах се. И ти каза ли за фигурин? Казах им за фигурин, да. Значи с някакво да се мога да свържа с тях, за да ги интервюираме и тях? Разбира се, няма проблеми. Колко мислиш още да продължиш да го пиеш? Чая ли? Да. Чая мисля да го пия, докато не придобия желаната форма. Нали, като всяко нормално 18 годишно момче. Яко спорт или чай за да, като всяко, нали, както си изглежда нормален 18 годишно човек, не е някой те, нали, да отблъскам от уха. Добре. Беше много приятно. Благодаря ти много. И на мен също. Би ли искал за финално да кажеш нещо на хората, които ще те гледат? Ами да, бих искал да кажа, че фигурин наистина има ефект. Значи чаят струва 49 лева, но наистина си заслужава да опитате. Няма да се разочаровате.